Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и в днешното видео ще си говорим за нови и за прочетени книги и ще ви споделя кои са книгите, които успях да прочета последните седмици. Те, уви, не са толкова много, мисля, че бяха около 5 или 6 и имам горе-долу толкова нови книжки, които ми предстои да прочета. Така че нека направо да започнем с тези, които пристигнаха съвсем скоро и които ми предстои да прочета или вече чета. Книгата, за която определено нямам никакво търпение, може би ми е най-любимата от всички, тази на Елиф Шафак, Островът на изгубените дървета. Това е най-новата книга на Елиф от издателство Егмонт, като засяга темата за любовта и за войната. Действието се развива по време на военните конфликти в Кипър, като освен влюбената двойка, проследяваме живота и на тяхната дъщеря и определено ми е интересно да прочета романа. Аз откровено си признавам, че книгата пристигна тази сутрин и така я поразлистих, дори има някои глави, които деликатно реших, че ще прочета. Не защото исках да седна да ги прочета, ми така се зачетох и ми стана много интересно. Аз харесвам стилът на Елиф. Определено имам нейни любими книги, с изключение на Любов. Не знам защо всички харесват Любов. Аз, може би, това е книгата, която най-малко харесвам. Но Черно мляко много ми харесва. 10 минути и 38 секунди в този свят, мисля, че се казваше другата книга, която също много харесах. Така че определено тя се нарежда сред авторите, които изключително уважавам заради техният красив стил и определено заради темите, които засягат. Следващата книга, която си поръчах, е на издателство Кибея. Две момичета, часовник и килната къща. Изглежда странно, заглавието е странно. Отвътре обаче изглежда много интересно, тъй като има страхотни илюстрации. Малко е шарена, малко е детска, но пък когато прочетох анотацията, много ме впечатли, защото има някаква мистика, има фентази елементи. Сега ще ви зачета съвсем малко, за да добиете представа. Не е възможно Ейми да вижда духове, тя го прави. Не е възможно Ейми и му да могат да общуват, използвайки само ума си, те го правят. Не е възможно пътуване във времето за сега. И определено не е възможно вещици да съществуват, сериозно. Нищо от тези неща не е възможно до сега. И не знам, има нещо в тази книжка, в тази анотация, което страшно много ме грабна, така че една от книгите, които съвсем скоро искам да прочета. Заедно с тази книжка поръчах и тази Дълбините на Алма Кацу, като това не е ново издание, преди доста време излезе тази книга, просто аз така се позабавих, знам, че има хубави отзиви за книгата, но като че ли не ми се четеше нищо свързано с Титаник и с Британик, защото историята тук проследява именно събития, случили се на борда на двата кораба. Като откровено си признавам, започнах да чета книгата и съм стигнала до 11-та глава, 107-ма страница. И не мога да се разбера с стила на Алма. Изобщо не пише увлекателно за мен. И странно е, защото първата и втората глава, когато главната ни героиня беше в психиатрична клиника, т.е. извън борда на корабите, книгата ми беше много интересна и някак си очаквах с огромно нетърпение момента, в който тя ще ни разкаже историята на своята служба на Титаник. След това тя отива и на Британик. И мислех, че наистина това ще бъде интересната част от книгата. Може би е, не знам, не съм сигурна дали все още ще дам шанс на книгата, но до момента, откакто тя напусна клиниката, т.е. от глава първа или втора нататъка, книгата ми стана страшно безинтересна. Стилът на Алма някак е много провлачен, впуска се в много излишни обяснения и не успява да ми предаде събитията така, както аз бих искала да ги прочета. Не искам да звуча твърде критично към авторката или към книгата. Просто не мисля, че това е моята чаша чай. Не мисля, че е моят стил. И със сигурност не мисля, че това е моята история. Просто не знам, има нещо, което много ме фрустрира в писането на Алма и не знам. Не знам дали ще прочета книгата. Предполагам, че ще дам
някакъв шанс, поне още няколко глави ще се опитам, но до момента определено не съм особено впечатлена. Продължавам с книга на ново издателство, издателство Лютиче. Книгата се казва Любов, захар и магия, щипка пакости, като книгата е една идея по-детска със сигурност и става въпрос за семейството на 11-годишната Лил, което притежава, мисля, че беше пекарна, точно така пекарна, в която има всякакви вкусни изкушения. И Лил много иска да се включи и да помага на семейството си, на майка си и на нейните сестри в приготвянето на всичките вкусоти, тъй като предстои и панер, на който всички такива пекарни отиват и представят своите ястия, но ни позволяват и в един момент я разбира, че всъщност ни позволяват, защото те си служат с магия, не ви издавам спойлери, пиша го отзад в анотацията и от момента, в който разбира, че и тя всъщност може да се служи с магия, на нея става страшно интересно и явно започват някакви штури пакости. Нямам никаква представа, до тук свършва анотацията. Ще видим. Много ми се четеше някоя по-детска книжка, затова давам шанс на тази. Още една книга, която си взех онзи ден и леко съжалявам, може би, е ето тази на Маргарет Атуд, Слепият убиец. Аз сигурно съм единственият буктюбър, който не е фен на Маргарет Атуд. Не мога да разбера целия хайп около нея. Опитвала съм се да й давам шанс, но според мен тя е твърде прехвалена и книгите й са твърде прехвалени. Може би с изключение на първата, но пак не съм дълбоко убедена. И честно казано, даже не си закупих книгата заради анотацията, защото аз няколко пъти четох анотацията и нищо не разбрах. Че аз не съм с ума си в момента, е ясно, но някак не. Много странна анотация. Първи момент се чудех дали всъщност става дума за две авторки, които са писали ли това анотацията и ако това анотацията, кой би следвало да грабне тази анотация? Както и да е, сигурно има хора, които би ги грабнала, просто аз не съм от тези хора. Започнах да чета книгата и отново със стила не мога да се разбера. И ще видим. Книгата е доста дебела. А това, което ме грабна всъщност, някой в Инстаграм беше писал за книгата, беше направил някакво изказване. Не мога да се сетя обаче какво изказване, не мога да се сетя кой. Не знам дали беше писал ревю или просто я беше споменал. Нещо ме беше грабнало в това, което беше казал. И за това, всъщност откровено казано, просто си чаках поръчката, която трябваше да дойде в понеделник. Аз имах цял уикенд, исках да си взема нещо, което да чета през уикенда. Уви, май не улучих книгата, която да чета. И да, това са новите книги. Сега ще ви разкажа и за тези, които прочетох, които също са нови. Едната от тях е Деликатност. Тя ми е на електронния четец. Закупих си от сайта на Сиела заедно с Живот след живот и с Необичайните заподозрени. Деликатност. Обожавам автора на тази книга. Особено след като ви говорих и за Шарлот. Книга, която ми стана една от любимите на всички времена. Просто много исках да дам шанс на още някоя негова книга. Той е автор с прекрасен стил на писане и уме от най- комерциалната и битова ситуация и случка и герой да създаде една наистина красива и запомняща се история с персонажи, които ви лягат на сърцето и остават там, ви оставате между страниците. И аз като човек, който знаете, не обича любовни романи, Деликатност минава за по-скоро силно казано любовен роман, но може би в тази сфера може да се причисли. Въпреки това книгата много ми хареса. Хареса ми как се развиват героите, хареса ми самият сюжет. Макар че дори не бих казал, че нещо кой знае какво се случва. Почти нищо не се случва, но въпреки това е толкова добре разказано и толкова посяга към най-нежните струни в душите на хората, че няма как да не ви го препоръчам като автор. На обичайните за подозрени беше книга, която много ми напомни на Мусю Жан в Търсене на щастието, на някои от книгите на Бакман, изобщо на този тип
приключенски романи, в които някой решава, че ще остави живота си и ще тръгне на някакво пътешествие. В случая с необичайните заподозрени имаме една тинейджърка, която бива зарязана от гаджето си, не се разбира с родителите си, от някакво богаташко семейство е и решава, че ще замине да види гаджето си в Берлин, да го хване в изневяра, изобщо да го убеди да бъде с нея, някаква много глупава на пръв поглед случка, но ми хареса закачката на автора, хареса ми как е успял да завърти действието така, че да не ви отъкчи, защото мен лично точно такава случка и такъв характер би ме отекчило, нали, признавам си съвсем откровено, аз не харесах главната героиня, но харесах главният герой в лицето на възрастният мъж, с който тя успява да се придвижи по влаковете до Берлин. Изобщо цялата суматоха покрай това пътуване, всичко, което се случи, всичко, на което се натъкнаха, бягството, търсенията, лутанията на това момиче, начинът, по който този възрастен човек се опита да стигне до нея, не критикувайки я, не казвайки, че тя греши и че постъпва много безотговорно, напротив, той се опита да й предаде мъдрост по един изключително адекватен начин, така както по принцип мисля, че възрастните трябва да предават информация не от позицията на по-големи и на по-мъдри, ами наистина да слязат на нивото на човека, на когото иска да предадат тази информация и да го направят по един наистина адекватен начин, за да може този човек наистина да ги чуе. Доволна съм от книгата, хареса ми. Една от книгите, които чета в момента по ваша препоръка, ето тази книга за бебето. Книга, която е свръхна удобна за четене. Тя първо, че е много дебела, второ, корицата е тежка. Страниците вътре са от тежка хартия, не от тази по улекотената, както е тук в случая. Тази книга е страшно дебела, на мен ръцете ми много се изтощават, докато я чета, трябва непрекъснато да има нещо пред мен, за да мога да я подпра. И така, авторите бих казала, че доста са се оляли в обясненията, не знам защо с тези книги така се получава. Явно, аз ли съм станала твърде придирчива от към обем и ме дразни всяко едно разтягане на лукуми, не мога да кажа, може и така да е, но със сигурност има неща, които могат да бъдат казани с много по-прости изречения и с много по-малко думи, отколкото е направено очевадно тук, защото това е Библията, буквално са почти 1000 страници, като книгата засяга раждането на бебето до 2-годишната му възраст, засяга се хранене, детския сън, развитие и поведение, как да се грижим за нервно и шумно дете, възпитание и темперамент, приучаване към туалетната, да опазим детето здраво и така нататък, и така нататък. Изобщо мисля, че има за всички, от всичко, интересен е подходът. Книгата не е скучна в никакъв случай. Хубава е, просто могла да бъде една идея по кратичка. Същото мога да кажа и за следващите книги, за които ще ви споделя. Прочетох тази, Лидерство, стратегия и тактика, полеви наръчник и ми хареса. Харесаха ми идеите, които са заложени тук, макар че аз съм била на подобен тип обучения, повечето от нещата ми бяха известни, но смятам, че авторът успял да събере наистина есенцията на лидерството и на това как е хубаво да се управлява екип. Това, което ми дойде в повече, дори на мен, аз съм завършила военна академия, е военната терминология и изобщо примерите, които автора дава, тъй като те са си строго военни и смятам, че за хора, които са далеч от тази материя, не че ще им бъде скучно, но със сигурност би им дошло в повече и тук, като в другата книга. Нещата могат да се изведат в няколко изречения и да се опишат. Няма нужда от цялото това нещо, няма нужда от толкова разтегателни примери, но уви, все пак явно книгата нямаше да бъде 300 страници, ако беше изведена само есенцията, но ако говорим само за есенцията от книгата, книгата е прекрасна. Но имайте едно момче, може да ви стане скучно в един момент от всичките примери, които се дават. И ето тази книга, платформа, нека ви забележат в един шумен свят. Ръководство стъпка по стъпка за всеки с нещо за продаване или заказване.
Тук нещата са доста по-синтезирани, доста по-елементаризирани. Много критично ли звуча? Не искам да звуча така, наистина. Защото знам, че в момента не съм в най-добрата си форма за правене на ревю на книги, със сигурност. Но, добре, да го кажем така, ако имате блог, мисля, че книгата ще ви бъде доста полезна, макар че по-скоро, може би, книгата е насочена за друг тип аудитория, смисъл такъв аудитория в друга държава, защото знаем, че блоговете в България не са кой знае колко популярни. Twitter в България за подобен тип съдържание също не е чак толкова популярен и голяма част от нещата, за които се говори тук, едва ли биха ни влезли на нас в употреба. Да, има какво да си извлечем като информация, има интересни неща, книгата е написана, пак казвам, доста по-разбираемо, синтезирано, структурирано, отколкото останалите, което е голям плюс за нея, но като цяло не съм много сигурна, че това е най-адекватното четиво за българския пазар и за хора, и изобщо за тази групата в България, така че имайте го и това нещо предвид. Това са книгите, които прочетох последните 2-3 седмици и книгите, които ми предстои да прочета. Пишете ми отдолу дали вие сте чели някои от тях. Ще се радвам да ми споделите и ще се видим в следващото видео.